Здравейте, приятели на спорта, Карамбол и телевизия Шумен. Тази вечер, без всякакви предисловия, започваме направо с онова, което сме подготвили за вас, защото наистина то е доста и, смея да кажа, ще ви държи вниманието. Шумен отново беше домакин на един спорт, който е успешен за града, който носи медали и от световни първенства, и от европейски. Така че кикбокса наистина е много популярен вече в нашия град и Шумен отново беше образцов домакин на държавното първенство в два от стиловете в кикбокса. Ще бъдем в зала Младост, за да видим какво се случи там. Имаше много интересни неща. Наистина след това ще чуете и много интересни неща от пък хората, които взеха участие в това състезание. Ще бъдем и на последния матч домакински на баскетболистите на Шумен в новото първенство. А след това ще преминем с две интервюта с водещи шуменски пилоти към онова, което ни предстои идната седмица. Мемориала, планинското състезание, Валерий Великов. Започваме с кикбокса. Страхотна емоция и вие живяхте една среща на шуменски кикбоксер. Да, да, прекрасна. Прекрасна среща, макар че нашият състезател загуби, но действително в спорта трябва да побеждават по-добрите. Дай Боже повече такива неща в Шумен, защото града печели във всяко едно отношение от такива състезания. Надявам се при такова участие от 500 състезатели, такива мероприятия да бъдат по-чести и повече за Шумен. Искрено се надявам, че след години ще имаме спортна зала, в която да провеждаме тези състезания. Зала Младост просто се оказа тясна да побере освен всичките 500 участници, състезатели в това състезание, държавно първенство по wall kick и kick light контакт, заедно с длъжностните лица, 41 клуба изпратиха тук свои представители. Всичко беше както трябва. Чухте преди малко и интервюто с кмета на града Любомир Христов, който не само откри състезанието, но остана и сред зрителите, изгледа доста срещи. Ето го и откриването. Секретарят на община Шумен, Деян Димитров, община Шумен, Даниел Дулов. Чухте, може би, Деян Димитров, секретарят на община Шумен, заедно, разбира се, преди това с господин кмета Любомир Христов, заместник кмета Найден Косев. Най-добрите победят. Успех за всички. Световен шампион и европейски. Кметът връчи специални награди на вече двукратния световен шампион по муайтай Християн Тоте в категория до 91 кг. Само преди седмица той се завърна от Тайланд. Неговият съотборник от Шуменска крепост Пламен Борисов с бронзов медал от същото световно първенство в категория плюс 91. И Любомира Николова, европейска шампионка от карате Киокушин клуб Шумен. Галин Методев също получава своя приз като личен тренер на носителите на европейски и световни титли от клуб Шуменска крепост. Националният химн на България. И сега ще чуем и химна на тази гостоприемна община Шумен. От тук започва България. Има нещо знаменателно, че така гласи и надписът на новите антузи на спортния клуб по кикбокс Шуменска крепост. Не веднъж сме говорили с тях за това какво е да се чувстваш българин и шуменец на големите състезания. С тях винаги е националният трибагреник, смея да кажа, момчета патриоти и не само на думи. Започват вече и срещите.
Георги Ларин, 67 кг при мъжете. Олкик, Християн Тотев и Галин Методев край ринга. Руския, както му казват неговите приятели, загуби този свой първи матч. То се държа мъжки. Бурно окуражавам своите съотборници и от изпълнената до крайен предел публика тази зала, която наистина вече плаче за нова. Чухте Мета какво каза по въпроса. Колоритни зрители, а всички от клуба дават онова, което могат, за да помогнат на своите съотборници в техните мачове. Николай Тихомиров, юноши младша, категория 60 кг, загуби. Борис Борисов, 63 кг, юноши младша, татами. И той трябваше да отстъпи на своя съперник от Боил Варна. Съдиите край татамито точкуват ударите, които състезателите си нанасят. А ето го и кмета, заедно с другите официални лица, които съобщихме в залата. Треньорите, както винаги, много емоционални. Християн Тотев, аз му казах, в момента извежда Евгений Ангелов, 69, имаше младша на татамито. Християн направи няколко тренировки, един добър познат, колегата Стоян Драев, който увековечава събитието. Християн загряваше всички състезатели и с лапите, извеждаше ги на ринга, масажи, нещо, което не знам колко световни шампиони правят, и то двукратни. Слав Нанов, ...67 кг, юноши старша. Християн Тотев и Галин Методиев, човекът, който движи кикбокса в Шумен. Това беше подхлъзване, разбира се. Слав Нанов спечели тази среща. Мъжки спорт. Чувате и съветите на двата тренерски щаба. Никой не иска да чака, но тук е въпрос и доколко можеш и доколко ти разрешава съперника. Наистина, който удари първи, удари два пъти, както се казва. Ето е победата на Слав Нанов, узаконена вече. Това пък е последствието от играта на Димитър Стоянов от Шуменска крепост, категория до 57 кг юноши младша, нокаут за неговия съперник. Става богу, момчето бързо се вдигна под грижите на доктор Янко Димов. Не е за хора и със слаби нерви дори този спорт, да не говорим за физиката. Митко Стоянов печели с нокаут. Щастлив е. А ето ги тези емоции, за които говорихме и които са неизменна част от спорта. Това пък са уредите, с които съдиите край ринга точкуват, съответно синия и червения ъгъл. Николай Николов, Стюарта, колкото знам му казват, 60 кг, юноши младша, негов съперник е варенец от Ахил.
Уедила победа за Николай Николов с 3-0 съдийски гласа в тази среща. Ето го и нокдауна за неговия съперник. Чухте, момчето отговори, въпреки тежкото положение, в което се намираше, че ще продължи боя и го продължава. Гъбата на ринга, крайна в боя, победа за Клай Николов. Много зрители, пълни трибуни. Благовест Май, едно момче 12 годишно, това мисля, че е от София, за първи път с екипа на Шуменска крепост, между другото нов, много стилен екип. Играе при по-големите. Това е, струва ми се, баща му, което издава и фамилията. Благовест загуби тази среща. Имаше и схватки на нежния пол. Първенството беше за юноши и девойки младша възраст и старша възраст, за мъже и жени. В този първи ден станаха ясни финалистите, а стана ясно и кои ще се задоволят с бронзовите отличия. Ето го този пък малък приятел Габриел. От сега е тръгнал по пътя на батковците кикбоксери от Шуменска крепост. А това пък е най-малкият член на клуба. Калина. Чухте от нейната майка Камелия името на бебето. Това е екипирано, както виждате, от глава до пети. А неговият баща е ето този човек, Пламен Борисов, вече изтъкнат състезател по Муай Тай. Той се появява на ринга за последната съботна среща. Негов съперник Джесур Мехмед от Цунами Русе. Ставаше така, че в последните години Пламен изигра малко срещи в България. И срещу него и срещу Християн, когато те излязат на ринга, трудно се намираха съперници. Русеницът тръгна напористо, но бързо беше респектиран и Пламен направи това, което може би е редно да се случи. Виждате, спокойно направи няколко защити. Тази активност на съперника му не му донесе кой знае каква полза, защото тук нататък започна ето тази серия. Ще видите как ще завърши. Категорията е плюс 91 кг, ако не сме казали. Тежки удари в областта на черния дроб, които извадиха от равновесие Джесури. Тук той се предаде. Беше минала малко повече от минута от началото на двубоя. Нокаут и Пламен се класира за финала, където бяха вече още седмина негови съотборници, а между другото с бронз трябваше да се задоволят от този клуб Шуменска крепост. Илко Маринов 42 кг, Благовест Май 52 кг и Георги Атанасов 63 кг при юношите младша и Жулиан Валериев 74 кг при юношите старша. Пламен Борисов поздравен от зрителите, въпреки късния час. Тази среща беше 78-ма на ринга за деня.
и се проведе около 22 часа вечерта. Поздравления от най-близките, двете жени с букличката К, Калина и Камелия, там беше и съпругата на Християн Тотев. Близките хора на Пламен, които са винаги с него. Поздравления от Християн, с когото, пак казвам, само преди седмица се върнаха от световното първенство по Муай Тай в Тайланд, а Камелия вече докладва на някого какво е свършил Пламен. Неделя, рано сутринта, казвам рано, защото часовниците бяха преместени с един час напред и спали недоспали, трябваше да се започнат срещите от финалите на държавното първенство по кикбокс, уол кик и кик-лайт контакт. Отново казвам, седмина шуменци, 8, всъщност стигнаха до тях, но стана ясно, за съжаление, на Полина Галинова, че пак няма да има съперничка, което я разстрои, вместо да се зарадва за това, че печели златния медал. А на ринга вече е първият представител на Шуменска крепост, това е Виктор Иванов. Негов съперник е Радослав Колев от Вокил Варна. Виктор е в бели гащета и с червена каска. Тук е важно да си много концентриран, защото всички остани, както е казано в една приказка, дават съвети. Важното е да слушаш тези, които наистина ще ти помогнат. А това са съветите на треньора, който знае най-добре и твоите възможности, а е разучил и играта на съперника. И арсенала от бокса и киковите са много важна част, не случайно и наименуването е такова — кикбокс. Малък проблем с протектора. Добра серия на Виктор. Опита прави удари. Християн Тотев, ето това, за което ви говорих. Колко масажи направи. Страничните съдии зачитат ударите, точкуват и в крайна сметка се произнасят кой е победител. Чухте и съвета да не чака Виктор, а да тръгва първи в атака. Той те направи нещо атрактивно. Аз това ми се не беше от удар. Някои от тези деца, смея да ги нарека, стъпиха за първи път на ринга или най-много за втори, и това е едно много сериозно изпитание за тях.
Виктор опита в края на срещата да събере повече точки. Оказва се обаче, че те не му стигнаха и загуби, което означаваше за него сребърен медал в категория до 47 кг при юношите младша. С златото е Радослав Колев от Вокил Варна. Поздравление от Галин Методиев. А Виктор, виждате как реагира. Може би съжалява за това, което е пропуснал да направи. Има бъдеще пред него. В спорта е така, трябва да умееш и да губиш. Никак не е приятно, но такива са законите. На татамито вече е Николай Чолаков. Категория до 94 кг при мъжете. Той е в бял екип. Срещу своя добър познат Цветан Цветанов от Авитохол Нови пазар. Николай Чолаков е, разбира се, от Шуменска крепост. Едно местно дерби, регионално дерби. Състезателите на двата клуба се познават отлично. Тренирали са заедно. Николай има намерение да сваля килограми, а съответно и категорията, както каза след края на матча. Това е кик-лайт контакт, да уточним стила. Той е по-лекия. Интересни са тези отношения между спортистите, особено в точно тези спортове, където има пряк физически контакт, който трябва да нанесеш удар на този, който уважаваш, който ти е приятел понякога, но, както се казва, приятелството до като стъпиш на ринга или на татамито в случая, там нататък всеки иска да победи, както се казва, никой не излиза в какъвто и да е спорт, за да загуби. Тази среща беше спечелена от Николай Чолаков и той стана шампион 94 кг-овите мъже. Шампионска титла за клуб Шуменска крепост. Втори, Цветан Цветанов от Авитохол Нови пазар. А Николай вдига своя добър познат Десо, който също беше създател на Шуменска крепост преди време, сега е треньор на Авитохол. Димитър Стоянов срещу Велизар Харизанов. 57 кг юноши младша, финал. Димитър Стоянов в бели гащета и червена каска. Предния ден той направи нокаута, който ви показахме преди малко. Има много агресивен стил, не дава мира на съперниците си. Разнообразен е техническия си арсенал. От малко позалитна и корекция на екипировката. Се видите, опитни хора отчитат точно кога тези неща са вследствие на удар и кога се дължат на подхлъзване. Виждате как Димитър Стоянов почти не дава на съперника
да му нанесе удар, успява се с ескиважи и разни други такива приеми, да избегне ударите и сам да нанасе. И кикове. Прави опитва. И често те попадат в целта. Минута почивка, в която трябва да вземе глътка въздух, да чуе и указанията на Християн Тотев и на Галин Методиев. Нови две минути. И Митко започна в своя стил, агресивен. Виждате колко удари изсипа за 10-15 секунди. Варненецът е сериозно затруднен. Държи се все още, но при толкова удари наистина беше въпрос кога те се предаде, когато се случи ето нов. Митко е в неутралния ъгъл. Боят продължава. А чувате и скандиранията на неговите приятели, съотборници и на зрителите с името му. Нова серия и крошета, и апперкът. За тази възраст наистина много добър технически арсенал, казвам го за трети път, струваме се. И победа! Димитър Стоянов, клуб Шуменска крепост, шампион в категория 57 кг юноши младша лолкик. Трета шампионска титла след тези на Полина Галинова и на Николай Чулаков. Николай Николов срещу Теодор Христов. Николай Николов от клуб Шуменска крепост срещу Теодор Христов. Буил Варна, 60 кг юноши младша. Буил Варна е един клуб, който участва с много състезатели. Отлична организация. Между другото и шуменци поддържат добри отношения с своите близки съседи. И спаринги правят. Помагат си колкото могат, но пак казвам. Си припомним онази приказка за сиренето, което струва пари. На ринга трябва да се реши с чисто спортно-технически средства. Поне така всички ние мислим. Размяна на удари. Варненецът като че ли взе превес. Край на рунда.
Няма нужда вече да казвам кой е във ъгъла и кой изпраща Николай за вторите две минути. Тежък удар. Тук. В главата. Но не го е разклатил много. Виждате как тръгва да атакува. Реферът на ринга. Има някакви забележки. Трябва да се внимава с гарда. Има някои, които го раздават прекалено професионалисти и свалят гарда, понякога биват наказвани. В клуб Шуменска крепост се работи много здраво, вече години. Ние сме показвали неведнъж в нашите репортажи как тренират, колко са задружни тези момчета, а има и момичета. Поне тук е едно за сега. За съжаление, Николай Николов загуби този двубой и остана с сребърен медал в категория до 60 кг при юношите младша възраст. Победител и шампион Теодор Христов от Буйловарна. На ринга се готви да излезе Хайретин Фахрединов от клуб Шуменска крепост в категория до 63,5 кг при юношите старша. Негов съперник е Ивелин Иванов от Dream. Хайретин направи страхотен матч в събота и вдигна трибуните. Много зрелищен. Неговият съперник е малко по-нисък. Не знам то. В един случай може да е предимство, в друг да се превърне в недостатък. Важното е кой как ще го използва. И тук невероятна подкрепа. Хари, Хари. Кик. Още един. Равностоен двубой. Кристиан Тотев в ролята на асистент. Как казвам, не се вижда често световен шампион, двукратен, да помага на млади спортисти и то точно така. Нищо не е решено в този двубой все още. Добро начало за Еритин, но получи тук един по-тежък удар в главата.
не остана длъжен и си връща. Тук добре редува, кикове се справи. Опитва се да затвори противника си сякаш във ъгъла, но никой от двамата не изпада от глуха защита. Сега опит на Ивелин Иванов да притисне Фахрединов до въжетата. Виждате и реакцията в шуменския щаб. Дигнаха ръцете на Хайретин Фахрединов с виждането поне тяхното, че е победител, но съдиите решиха друго. Един на два съдийски гласа, загуба и златният медал отива в Dream, а за Хайретин Фахрединов остана среброто. Имаше известно недоволство. На ринга Александър Александров, шуменска крепост, 63,5 кг мъже срещу Християн Андонов и Кен София. Отново шуменецът е с бели гащета и червена каска. Сашко направи също много хубав матч предния ден. Съперникът му е опитен. Добре избегна този удар. Александров. В тези спортове е много важно да можеш да контролираш нервите си и да следваш оня тактически план, който си направил съобразно съперника, разбира се, защото ако се подадеш на емоциите, си загубен. Те могат да ти подскажат да тръгнеш в атака и да бъдеш безразсъден, да се откриеш и да стане нещо лошо. А тук наистина ударите са тежки, вярвайте ми. Не знам как изглежда по телевизията, но в залата е доста страшничко. Добре излезе от тази серия Александров. Нанесе удари, успя да избегне ответа. Тук между другото има и такива правила, че който бяга от боя, получава официални предупреждения. Имаше и такива случаи, но по принцип всички са дошли да се
бият като мъже. Особено когато говорим точно за мъжките категории. Последен рунд, трети, втория го пропуснахме. Това беше падане, не удар. Много движение от страна на двамата бойци. С краката виждате как танцуват. А също е едно сериозно качество. И пак това падане не е естествен удар. Тук Сашо успя да нанесе горе в главата на съперника. Също се случи и на Християн. И пак боят е в своята заключителна част. Тук всеки удар вече е много важен и може да наклони везните в една или друга полза. Край на мача. Специалистите в залата бяха раздвоени, а тези трима съдии край ринга дадоха победата на Християн Андонов от Икен с 2 на 1 съдийски гласа, сребърен медал за Александър Александров от Чуменска крепост при 63,5 кг мъже. А Пламен Борисов така и не се качи втори път на ринга, защото неговият съперник не се яви. Това трябваше да бъде Стоян Бодуров от К2 Пловдив. Така че Стоян Бодуров е този в дясно, който получава сребърния медал в момента. За Пламен Борисов, двукратният европейски шампион, вице-шампион световен и бронзов медалист от световното първенство преди седмица в Тайланд. Шампион на България, плюс 91 кг. Уолкик. Така завърши това първенство, на което Шумен беше образцов домакин. А момчетата от Шуменска крепост и едното момиче в лицето на Полина спечелиха общо 16 медала, 4 сребърни, 4 бронзове и, разбира се, 4 шампионски титли. А в другата дисциплина, вече ви казах, носителите на бронзови отличия също, така че общо 16 медала за Шуменска крепост. За съжаление, те не стигнаха за отборната титла и тя за втори път, купата Шуменска крепост, отиде във Варненския бойл, но за всичко това живот и здраве друг път. Сега да чуем горещите интервюта, които нашият екип вземаше веднага след края на всеки двубой в финалния ден. Какво е да играеш тук в Шумен пред тая публика страхотна и пред твоите съотборници? Хубаво е чувството, но като загубиш, не е много приятно. Живот и здраве, има други турнири. Надявам се следващия път. Ами честито, взе регионалното дерби. Да, взимам го. Старах се, добра подготовка. Благодаря на треньорите ми и на нашия клуб, че ми помогнаха. Другия път, по-ниска категория, повече срещи, повече победи. Ами започваме с честито. Мерси, благодаря. Много се радвам за папирата и продължаваме същия дух, понеделник пак сме в залата,
и тренирам за следващото състезание. Имате един чудесен пример, да, в лицето на Християн. Това само може да ви стимулира. Да, както той, така и всички от залата, много ни помагат тренировките, подкрепяме се извън ринга и на ринга и си помагаме. Ники, като стигнеш до финала, сигурно не ти хареса второто. Да, не ми хареса, но тук бъд повече. Какво не ти стигна? С какво те би? Не можах да се намеря играта просто. Играта. Познаваш ли го този съперник? Ми, играли сме един път, ама смисъл спарринг, не състезание. Добър е, да, той е шампион, ама че ти не значи нищо другия път. Ще го победя. С какво мислиш, че заслужи той победа? Повече силен удар или имаше, не знам. А, или повече точки направи. Познаваш ли го този съперник? Да, преди бях играл с него в Каларна. Бях го бил. Преди полуфинала бях го бил. Сега загубих. Сашо! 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 Саша, имаш ли чувството, че беше ощетен в този мач? Малко, да. Малко имах чувството, че съм ощетен. Може да не е такъв резултат. Но просто с такъв състезател такъв е резултата. Топли ли те това, че публиката скандира твоето име, да, а титлата отива на друг адрес? Топли, мама, няма как. С такъв състезател трудно се играе, просто няма как да вземем посъдийски точки мача. Трябваше да се отказваме да го вземем. Просто нямаш как да го вземем така мача. Какво опита днес? Опитах се да играя чисто, да се пазя повече, защото противника ми е силен. Има доста мачове зад гърба си и просто те реших да пазя повече тактически да играем, да го натиграем и получи се играта, обаче вече резултата не е такъв, какъвто очаквахме. Сашо е победител. Просто няма. Последната реванш може да вземеш? Може да го взема, да. Ще го вземем вече, реванша няма как. Пламене, пак не се явиха. Какво добре, така. Колко пъти напоследък в България не се качват срещу тебе? На много състезания не се качи и на той състезания пак. С нощи, слава Богу, изигра един матч. Да, изиграх. Въпреки, че беше кратък, ама изиграх се пак. Ти каза, че този матч ти е необходим, за да си върнеш самочувствието след Тайланд. Доби ли го вече? Мисля, че да. Днес щях да видя дали съм го добил. Обаче уби. От тук нататък на къде? Пак световна титла гоним как? Гоним я докато не я вземем. Някои от момчетата направиха много сериозни матчове срещу много опитни и ти, както сам каза, дори играли на профи срещи състезатели. Да, имаше доста момчета, където играха срещу много сериозни състезатели, които са национални състезатели. Играли са профи срещи и аз съм много доволен от тях. Нашите момчета са на 4-5 срещи, 4-5 матча, някои от които идват от татамито и се качат на ринга. И показаха почти равни срещи дори с тия, които идват от профита, които са играли и които с много голям опит. Два пъти, струва ми се, останахте недоволни от съдийските решения. Единия беше в случая с Сашко. С Сашко, с Харто, с Иван Иванов на 8-6, на 63,5 на мъже, на 63,5 на старша. Пак също към ОКА и Мишо беше Михаил Пенчев, беше ощетен на 71, но имаше старша. Искам да кажа, че не от София започва България, от Шумен започва България, така че колкото да ни мачките не режат, България се знае откъде е започнала. Ти носеше две дини под една мисница за този турнир и на треньор, и на организатор. Отново чувам много добри оценки на хората, които са ви на гости. Значи не знам като организатор как сме го направили. За мен всичко се пеше много добре. Организирано така съвместно с всички клубове, с тук приятели, които са около нас. И за специално за тренерския, тук за организацията по състезателите. Момчетата бяха много добре организирани. Като едно семейство се помагаха, всеки загряваше. Други... Християн направи страшна тренировка тия два дни. Християн направи много голяма тренировка, всички го направиха голяма тренировка, всеки помагаше на другия. Затова казвам, ние сме едно семейство, от което всеки помага на другия. Отборът на Шумен
игра своя последен домакински матч в първата шестица на баскетболната А група при мъжете. Да видим какво се случи в зала Младост отново, където съперник на шуменци беше не кой да е, а отбора на Икономическия университет от Варна, който вече няколко сезона е един от челниците във втория баскетболен ешелон. Залата отново се напълни, макар за този матч играещия старши треньор Янко Янков да имаше много сериозни кадрови проблеми. Центърът Андрей Иванов беше на мача на звездите с Ямбол и участва в турнира за забивки. Да отдадем дължимото на този човек, Йордан Челъков, Замбо, както го знаят приятелите на баскетбола. Той беше почетен от баскетболния клуб Шумен. Човек, който е дал много на шуменския баскетбол и като състезател, и като тренер, и като спортен деятел. Браво, че не биват забравени такива хора. А между другото, тази тъмнина се дължи не на повреда във вашия телевизор, просто осветлението в зала Младост изчезна за известно време, докато лампите наберат нужната осветеност. Мина известно време, клубът е така или иначе започната. Говорихме за проблемите в състава на Шумен. Другият Андрей, по-висок състезател, Андрей Джамбазов, е с чупено котре и пропуска срещите до края на сезона. Този, който трябваше да помогне при борбата с високите варненци, Николай Златков от Търговище, също имаше здравословни проблеми и не се включи, така че Янко Янков беше сам заедно с Димитър Янчев и още много голобради юноши. Ето виждаме в момента един от тях се включва в състава с номер 8, това е Мерсин Сали. Резултатът е 12 на 16. Между другото, само като говорим за височина, да споменем, че в Икономическия университет Петко Делев разполага с неколцина, които са 25-26, като започнем от капитана Саша Топчов и минем през Денислав Вутев, Николай Георгиев. Ето ги, те властват под двата коша. А тук тройка хвърли точно Мерсин Сали, който влезе преди малко. Момчетата са в една много крехка баскетболна възраст и ръководството на шуменския клуб заложи те да трупат опит точно в такива мачове. Начало на втората част, след като първата завърши при резултата, който видяхте, 17 на 22. Това беше всъщност най-интересната част от двубоя. Саша Топчов, ето го този, за когото ви говорих, 206 см, 35 години струваме се. Много опитен и можещ баскетболист, респектиращ и с физиката си, и с баскетболните си умения. Сега друг един, който играе също в баскетболната лига, Ангел Нацкин опита стрелба, а това е Петко Делев, който споменах преди малко, и той е човек, който е видял много баскетбола, водил е Черноморе в елита. Тук нещо, което се случва доста рядко. Не вървеше стрелбата, но Янко Янков направи тази добавка. Аз ще използвам възможността да ви кажа, че тук резултатът беше изравнен за 26 на 26. Още един младок, Милен Чулаков. Янчев в типичния си стил. Ще ви кажа, че той отбеляза в тази среща 18 точки. С 8 е Наско Колев, 5 за Димитър Радев, 2 за Никола Николов, 4 за Виктор Серафимов, 2 за Тунай Ахмет, Алпай Хюсейн също има 2. Това са съвсем млади момчета, на които шуменци залагат своето бъдеще. Срещата не донесе сензация. След тази част
в която имаше няколко изравнявания и която Шумен успя да поведе на два пъти в резултата. Ето виждате едно втория случай, 30 на 29 след коша на Янчев. Срещата се върна в онова, което всички очакваха. Ето тройката на Нацкин, последва още една тройка и разликата се вдигна, за да завърши тази част при 32 на 41. А в третата също не станаха чудеси. Варненци натрупаха аванс и нямаше как да го загубят. Затова ние решихме да направим нещо друго. Крайният резултат е 53 на 89. И като за сбогуване с домакинството в този сезон, само да проследим тази контра, започната от Чолаков и завършена от Наско Колев, решихме да попитаме зрителите какво мислят за своя отбор, за своите момчета, какво чувстват, когато са в зала Младост, а след това, разбира се, и баскетболистите как се чувстват с една така великолепна публика. Саша Топчов реализира последните точки за тази част, 32 на 41, както ви казах, преди почивката. След нея онова, за което ви разказах преди малко. Нормално, отборът на Икономическия университет, пак казвам, в който има състезатели, които играят в Националната баскетболна лига, натрупаха преди нас, печелиха. Янчев, топ реализатор на Шумен в това първенство. С номер 15 от моряците реализира Ивайло Тодоров. Казва моряците по навик, просто защото това е отбора реално на Икономическия университет, но казвам, в него има николцина, които са и в Черноморе, Порт Варна. Виждате доминацията в ръста, до какво води. Нямаше човек, който да се сбори на втория и на третия етаж, както казваме понякога. Ето сега Денислав Вутев успя да спре. Отличен сезон, смея да кажа, за шуменските баскетболисти и най-голямата им заслуга е това, че зала Младост във всичките им мачове се пукаше по шевовете, винаги имаше първостоящи и това е голямата победа на шуменския баскетбол, на клуб Шумен. Е една чудесна комбинация. Янко Янков положи огромни усилия и като треньор, и като състезател. Сега предстоят две гостувания на Левски в София и на Академик Благоевград. Никой не очаквал чудеса. Отново казвам, че идеята беше да се даде възможност на младите шуменски таланти да растат в бойна обстановка. Ето Делев дори при тази разлика има какво да коментира с хората от съдийската маса и с съдиите. Край на тази трета част. 45 на 61. И сега онова, което анонсирах преди малко. Публиката за своя отбор и отбора за своята публика. Господин Челаков, толкова години в залата, първо честит юбилей, баскетбола цял живот. Еми, това е съдбата ми. Бисам се спорта и съм се отдал почти всичките години на него. Какво е мнението за сегашния отбор? Еми, все още нямаме стабилен отбор, но правилно, че се възлага на младите, за да растат и ги са ги пуснали да участват в мъжкият турнир. Правилно е.
Искам да ви питам, защо идвате на баскетбол и харесва ли ви сега отбора как играе? Ами да, според мен Боро играе много добре и на всеки един мач аз съм тук с моето семейство, понеже ни доставя удоволствие и е много интересен спорт. Това, че падат, не означава, че не са добри. Добре. Защо идвате на баскетбол и така подкрепяте момчетата? За да могат да играят по-добре, да ги видим как играят естествено. Най-вече. В момента, в който играят, са на нашите години и се справят супер. Ти си спортистка и знаеш какво е да чувстваш тази подкрепа? Естествено, чувството е невероятно. Независимо от това дали падат или бият, вие сте с тях. Да, с тях ми винаги. Защо идвате на баскетбол? Защото обичам да гледам баскетбол. Нука ми играй. Кое? 15-ти номер от Варна. Защо толкова възторжено шуменската публика подкрепя своя отбор? Добър въпрос. Ами според мен, защото все пак нямаме много добър спорт в Шумен. И само мъжкото направление остана като по-сериозен спорт и затова повечето хора идват на баскетболните мачове и подкрепят отбора. И залата е пълна. Това е страхотно за момчета, които са долу на игрището. Ами да, това ги вдъхновява да играят по-добре. Дава им допълнителна мотивация да се представят на по-високо ниво. Не искате от тях непременно да бият? Ами не, аз идвам за играта. Приятно ми е да я гледам. Много ми харесва, стига да има и някой да помогне финансово, може би, да нямаме играещ треньор, да може да гледа отстрани играта, защото иначе влиза в играта и му е трудно да прецени най-вероятно правилното нещо, което трябва да направи. На него наистина никак не му е лесно и да играе и да води отбора, но доброто е, че има млади шуменски момчета, определено, които получават шанс. Определено, да, да. Много добре, разликата е може би поне 10-15 години средната възраст на отборите, така че аз гледах мача и срещу Троян, много добре да се представят нашите момчета. Дай Боже всичко да продължи! Поздравления, нека да има ентусиазъм, нека да има баскетбол в Шумен. Сезона свършва, мъжто ли ви за баскетбол? Ами да, няма повече мачове, но наши ще правят най-вероятно контролни срещи. Искаш ли да си играеш и ти долу на игрището да бъдеш? Кога ще стане? Ами искам да, ама не знам. Ще видим когато порасна. Не знам. Хареса ли ти сезона на Шумен? Много, много. Много мачове, много. Ти играе много хубаво, да. И за вас голяма е? Да, много голяма. Какво е чувството да играеш в тази зала пред тази публика? Е много. Голяма е атмосферата, публиката много ни помага, ние сме малки още и ни е трудно, но големите ни помагат и публиката също е от много голяма полза. За публиката говорим. Много добра публика, както нашия треньор казва, нашия 60 човек. Благодаря, че нам подкрепяха цял сезон и навсякъде където сме ходили, не сме играли пред толкова пълна зала, тук е най-съпълни изобщо. В цялата група. И са винаги с вас, независимо дали бием. Винаги, няма значение дали падаме, дали бим, дали играем добре. Този матч не беше Андрей тук. Бяхме повечето малки и пак нам подкрепяха, но сме доволни всичките от отбора. И мисля, че ги се опитваме и се стараем да ги зарадваме всеки матч. Публиката беше страхотна през целия сезон. Аз дойдох малко по-късно. Невероятна атмосфера, нали? За такъв отбор е много хубаво публиката не подкрепя, защото това е много важно. Все пак, нали, публиката е нашия 6-ти играч. Искаме да им благодарим и, нали, направихме всичко възможно да ги зарадваме, нали, с победи. Не успяхме днеска да покажем най-доброто от нас, обаче защото, нали, отбора на Икономическия университет е по-добър от нас и така. Нашата публика е уникална, просто. Скоро излезе една класация в БГ Баскет, къде е публиката. Нашия клуб е на четвърто или на пето място по посещаемост от клубовете в цяла България. Говорим с клубовете, които са в лигата. Като те са съответно играят и евротурнири, имат и доста повече мачове от нас. И имаме средно по над 500 човека на мач, което е нещо наистина страхотно. Хората съм много благодарен. Явно наистина оценяват нашия труд и усилията, които нали, полагаме. И ние се стараем да им се отблагодаряваме с играта. Къде успяваме, къде не. Но правим всичко по нашите възможности.
Събота и неделя Шумен ще бъде домакин на едно голямо автомобилно състезание. За пореден път мемориала Валерий Великов, за втори път на новото трасе. Организаторите отново полагат огромни усилия да направят образцово състезание, както беше миналата година. То не беше стигнато от никой друг домакин. Сега ние ви предлагаме да влезем в атмосферата на състезанието с двама от водещите шуменски пилоти. Единият е Христо Манолов, а другият е познатият Мартин Сурилов, чиято специалност, разбира се, не са планинските, но няма как той да пропусне старта в своя роден Шумен. Те ще ни въведат, така да се каже, в онова, което ни предстои живот и здраве в следващата събота и неделя от старта на пивовара до финала на Шуменска крепост. Миналата година ти готвеше наистина кола в най-големия клас. Не успя, стартира тук в последния момент с стария си автомобил и не беше готов за битката с човека от Панагюрище, Слюбо. Да, не бях подготвен. На практика се оказва много трудно да подготвиш една такава кола. Не може да стане за няколко месеца. Просто за да се изкара такава мощност от един такъв двигател, риска да се щупи е много голям и сложно се прави, сложно се постига. Миналата година говореше за мощност, понеже отвори дума, за някакви 600 скромни конски сили. Сега на къде си се нацелил? Автомобилът е над 600 конски сили. Може би около 700, да кажа. Но не са конските сили това, което решава състезанието. Марто, първи старт, планински шампионат Валерий Великов, и ще караш? Ще карам. Не като участник в планинския шампионат, ами като участник единствено в планинско Валерий Великов. От уважение към този голям наш пилот и организатора, и родния ми град. За нас състезанието, както и предните ни участия в планинско, това е единствено подготовка за рали шампионата, тест на автомобила преди първия старт, който е 2 седмици по-късно в Румъния. Искаме да видим какво сме направили през зимния период. Електрониката на колата е сменена. Някои други промени по диференциалите, които ще променят до някъде поведението на автомобила, и иска малко свикване. Беше в Чехия, преди дни се върна оттам за скорост на кутия. За съжаление, просто така да го кажа, кръг, мал шанс. Кутията, която закупих, и всичката периферия покрай нея, бяха допуснати човешки грешки. Нормално, както за България, така за Чехия и за навсякъде по света. Каква беше? КАПС. Секвенциална скорост на кутия. Отидах направо с автомобила там, хората ме посрещнаха, оправихме проблема и се прибрах. В момента работим върху двигателя. 3350 метра, познаваш ги до болка, да не кажа всяко камъче по това трасе. Да, късо състезание, всички го познаваме. Трасе е класическо трасе, което се ползва и за рали, и за планинско от 2 години вече. Няма място за грешки, има няколко места възлове, в момента сме на едно от тях. Това е така завой, на който се събира доста публика винаги. Атрактивен е, но в същото време е и много важен, тъй като от него се излиза на може би най-дългата права в състезанието. И една грешка на този завой води до големи загуби, които няма нагоре по трасето къде да ги избие пилота. Така че тук трябва много да се внимава. В същото време, нали, всеки виждайки хората, пък иска да ги зарадва. Важно място. Този шикан, според някои от специалистите, дава предимство на по-слабите автомобили. Ти как мислиш? Тоест, на големите се убиват тук скоростта. По принцип, мощните автомобили, когато спрат, след това печелят при ускорението спрямо слабите автомобили. Защото когато веднъж е набрал инерция състезателния автомобил, най-лошото нещо е да го спираш. Защото след това трябва отново да поеме, да се ускори отново. То по принцип в това е състезанието.
ако е прав участък без никакъв завой, това ще е единствено да си покажем автомобилите. Състезание се прави, точно се печели и се губи на спиране, на такива трудни елементи, които трябва, където може да се сбърка. Това са хубави неща. Насякъде, където се отбива скоростта, по принцип е предпоставка или да спечелим нещо, или да изгубим. Сега в тази конфигурация не съм минал през паркинга, през естествения шикан. Те първо ще го преценя. Тук сме на едно място. При излизането от този шикан миналата година бяха засечени скорости 254 км, струваме се, на някои автомобили. Не знам ти дали имаш представа с каква скорост излизаш тук. Ами нямам. Бяха ми казали каква е скоростта, но каква е? Спомен. Над 220 км. Сега там има мантинели. Да, погрижи се да го обезопасят, така и трябва да бъде, защото е най-бързият участък от трасето там. Самия завой е много бърз и една грешка или техническа повреда на автомобила би имала огромни последствия. Но каза същевременно, че така изглежда още по-тясно. Да, така изглежда още по-свет завоя, но има тренировки в събота, в неделя е състезанието, би трябвало да свикнем. Гледаме, тук се стича една вода сега в момента, цяла седмица вали. Имаш ли някакви предпочитания за времето? Специално аз предпочитам мокро, за мен ще бъде малко по-добре, въпреки че аз, пак казвам, стартирам без амбиции за призови места. Просто на всяко изкачване ще пробваме нещо ново в колата, нали? Няма да се стремя на всяка цена да се подобрявам класирането. Просто искам да различни настройки, различни гуми, да, типове да използвам. Това ще бъде за мен тест, много хубав тест преди ралито в Румъния. Какво би казал и на тези, които ще бъдат край търсето? Миналата година стигнаха 10 000. Ми, надявам се тази година да са два пъти поне повече. Надявам се да стават все повече на всяко състезание, както те, така и участниците. Те са свързани нещата. Ми, какво да им кажа, да преди всичко да се пазят, да се забавляват и да стане празник. Синоптиците вече обещават да няма капризи на времето, мартенски, а ние ще използваме тази прогноза, за да си пожелаем отново една много здрава, една много успешна и една много добра седмица. До следващия понеделник и до следващия карамбол.